Четиримата млади лекари са част от новия випуск медици, които се дипломираха в специалността военен лекар преди месец и бяха разпределени в формирования на военновъздушните сили. Първоначалният курс по теория на авиационната медицина с акцент върху въздействието на сложната и агресивна авиационна среда, в която се извършват полети. Те трябва да излезе със знанието, че хората, които зависят от техните преценки по отношение на здраве и психика, ще бъдат в много сложна и тежка авиационна среда. Това трябва да го съобразяват във всеки един момент, когато контактуват с пилотите в бъдещата си работа. Другото, което е изключително важно, ние се опитваме да направим такъв курс, който да е съизмерим със знанията, които получават техните колеги в натовските държави, тъй като тези колеги ще осигуряват и летателен персонал от други държави. Медицината е гарант по отношение на човешкия фактор за осигуряване на ефективна и безопасна авиация, така че да не се допускат хора дори с моментни отклонения в здравето до полети и да се избегнат сериозни последици. Най-важното нещо е тези млади колеги да получат доверието на пилотите, на летателния персонал, на техническия персонал, да имат доверие те да споделят за своите проблеми, както здравни, така и психологични. За съжаление, не само в нашата страна, по целия свят, скоро бях на един конгрес по авиационна медицина и отчетоха, че в Съединените щати има тенденция за скриване на заболявания заради опасността от загуба на летателния лиценз. Освен темите за въздействието на околната среда, ускоренията и хипоксията, специалистите по авиационна медицина са изправени пред ново предизвикателство. Психичното здраве, психологичните проблеми, стреса и умората. Толкова много сериозни доклади имаше на тая тема и то от страни с огромни авиации, където нещата не са чак толкова свързани с липса на летателни часове, това си е наш проблем тук, с много натоварвания свързани, с много изпълнение на разнородни задачи, но това беше акцента. Как да се пребориме с тези нарастващи проблеми в авиацията? Умора, стрес, психологични депресии и така нататък, дори стигащи до психиатрични проблеми. Част от младите лекари ще преминат през летателна годност, за да бъдат бъдещите борни лекари в армията, които извършват медицинското осигуряване на войските по въздух.